Здравейте преди матча с Уругвай, който е следващия съперник, при положение, че Кременлиев и Болков са наказани, а Анатолий Здравков и Илян Илиев на тяхното място ще играят. А Уругвай, виждате, че все пак си имат играчи и са успяли да победят Коста Рика и Япония, които нямат такива от тази година. Падат от Нигерия в групата и въпреки това продължават срещу Англия. И там изненадващо ги бият с дуспи, което означава, че има голям шанс да се представят добре срещу България. А ние сме без двама в основни играчи, а те наказани нямат. Само един контузен. Тъй че да видим какво ще е представянето на националния отбор. В интерес на истината имаме късмет, че до сега не се падат някои от най-най-силните отбори. Но пък, щом Уругвай са били Англия, значи... Значи, все пак... имат шанс. Всичко демотивиран. Това хич не е добре от първоначалните ми приказки. И матча започва с тъж за Уругвай. Като те 94-та въобще не знам как са могли да имат някакъв нормален отбор, но явно имат и то доста силен, или поне на FM е направен такъв. Защо успяват да бият Англия, а сега разиграват първата си атака за матч, която е счетена за по-сериозна. Ай, Густаво Пиотиде Санчо вратаря и успява да вкара още във втората минута. Густаво Пиотиде след пас на Енцо Франческоли. Ето и как се стигна до гола. Въобще го забравиха Пиотиде. 1-0 за Уругвай. Рано-рано. А, дано изравним от тук. И няма нужда от нещо друго да се прави. Лечков удар над вратата. Айде, нашите, стягайте се. Абе, не с тях. Фаул отново. Значи Сколи отново извежда поет, добре, че му е малко силен от пасата. Михайлов успя да лови топката, иначе защитата отново беше по-заспала. Сега Хупчев напредва с топката и успява да подаде към Костадинов. Той е към Андонов, той е към Лечков. Лош пас на Лечков към Костадинов. Илян Илиев се опита да отнеме топката, не успя и Уругвай отново с дълъг пас. Този път Трифон Иванов успя добре да пресече топката. Анатолий Здравков, пас към Костадинов, Лечков. Към Илян Илиев ще има ли гол? Санчо вратаря. 1-1. В 14-та минута и 50-та секунда резултатът е изравнен. Е много добре на фона на това как се развива матча до сега. Лечков с хубав пас към Илиев и 1-1. Пет на два отбора за България, 2-2 в очертанията вратата. Нашето XG е 0.65, тяхното 0.3 и тяхното стана 0.62. По-опасни атаки явно правят. На 48 на 52% за тях владение на топката. Минаха ни по XG, което хищ не е обнадеждаващо. Но поне резултатът остава 1-1. Още един удар сме направили до края на полувремето. 9 на 5 удара, 4 на 4 в очертанията вратата, 0.87 на 0.82 XG. 49 на 51% владение топката за Уругвай.
Ай, свеновете да носи понадъхат нещо. Дално в този път не прехубав матч. За разлика от предишните, когато го пусках, да не говорим пък за Стоичков и Костадинов, които направо са обезличени явно. А, Костадинов направо го сменям 6-1. Боримиров, който по-скоро може да играе като уингър атак. Ой, Киряков е 6-2. Страшна работа. Станко Цветанов. Втората смяна. А, третата ще бъде Любослав Пенев. Обаче да видим на чие място. И матча сте завършили при този резултат. Уругвай ще изпълняват аут. Добре, че Хубчев е на мястото си. И България започва една атака, може би една от последните в матча, тъй като навлизаме в почти в 90-та минута. Хубчев тук добре тръгна, пас към Андонов. О, пас към Боримиров, ще има ли гол? А, не, това ще да е прекрасно в последната минута да вкараме гол, но не. Така още един шанс за България в края на матча. Андонов извежда Здравков по крилото, който ще може да центрира. Връща пас по земя към Лечков. Топката стига до Илиев. Удар му блокиран. Лечков отново Илиев. Към Андонов. И корнер. Последните минути бяха определено за България, но да видим дали поне от корнер ще успеем да вкараме. Лечков ще центрира. Силно центриране към Трифон Иванов, който праща топката над вратата. След 90-та минута имахме 3 удара. За жалост не успяхме да ги вкараме. За сега обаче точно в последната минута вече изтече на продължението. Има корнер за Уругвай. Центриране. Ох. Греда. И матч отива в продължение 17 на 14 удара в полза на България. 7-8 са в очертанията обаче за Уругвай. Нашето XG е 1.67, което е само с 0.2 повече от тяхното 1.65. А владението на топката 49 на 51%. Да видим. И това, което предлага асистента, може би ще пуснем. Keep working hard, the next time you'll be rewarded, don't let the effort be for nothing. Бива Стичков и нервъс, Антони Здравков и нервъс. Той Стичков е за смяна, стигнали са до успи, как да го сменям. Пък Иван Донов се разигра последните минути в тези разигравания, добре се представи. Обаче да. Чете го. Ще го сменям него освен. А, Холандия бие Франция на дуспи. Както гледам. Което нас много-много не ни касае. Този визуалайзер да видим. Уругвай с 4-4-2 играят. Няма смисъл променя тактиката, че ще се вземе да стане някой друг фал. Кой може да пуснем всъщност? Има освен Любослав Пенев. Друг не виждам кой. Стоичко ще трябва да стои. Хубав лошо той си е под успите. Макар че с тази оценка от 6-1 нищо чудно и да я изпусне накрая.
Наско Сираков би хубаво и да успи, обаче нервен и май няма да е много хубаво да се пуска. Специално за Дуспи. Ей, Илиан Кираков е бил добър Дуспи, не го сменихме. А, Бончо Генчев е може би другия вариант. Ако се стигне до такова нещо. Да видим поне. Първо да завърши матча пък. Дали въобще ще стигне до Дуспи. Могат да се набият. Пък защо не и ние да победим. Здрав. Тук загуби топката по много лош начин. И... Уругвай ще пробват атака, което хич не ми харесва. Тъй като си владее топката необезпокоявано. То тук техния играч е леко контузен, но въпреки това явно може да продължи матча. Франческори. Към поет. То защо е сам така? Охо, добре, че пропуснаха. Леле. Горе-долу измислих и следващата смяна. Макар че Здравков е 7.2 оценка. Това е предпоставка за добра Дуспа, да видим колко е добър Дуспите. Цветанов е по-лош. Ами... Та Пацанко Цветанов влезе като резерва. Нищо. Ето така ще стане. Каквото си го и мислих. Бончо Генчев на мястото на Здравков и хоп. А той става... Inside Forward го връщаме. Не support. Целив. Ами така. Макар... Да е по-скоро централен нападател. Я отново тук да погледнем. Любо Пенев е нервен. Все още. А Наско Сираков също. Какво правите бе хора? Както и да е. Да, но тази смяна се окаже добра. Не можах да направя другата. Както и да е. Що го няма това най-якото, което винаги е давал резултат. Relax, Take Your Sport, Calm, нещо такова. И може би това е най-доброто. Я да ги поделим сега до споджиите. Любо Пенев. Защо бе? Защо? Anxious! Това хич не е хубаво. Ай, Бончо Генчев е така. Това въобще не е добре. Въобще не е добре, а те хора бият Англия на Дуспи. А Бончо Генчев е екша с Любо Пенев също. Мастичков е пък със слаба оценка от мача, ама какво да направим? Нямаме друг шанс. Ще гледаме Дуспи. Разчитаме на този, иначе невероятен Боби Михайлов да хваща Дуспи. Франческоли. Ух, какво силна Дуспа. Никакъв шанс за нашия вратар.
Дано започнем с вкара на Доспо Стоичков, който цял матч въобще не е на себе си. Браво! Един на един от Доспите, това е добре. О, Густаво Поят, те започват с най-добрите си играчи. Но се надявам, че той ще пропусне, но не. Силна Доспа. И ред на Пенев, който ме притесняваше, но пък бие значително по-добре Доспи от другите играчи, затова е на второ място сложен и успя да вкара. Това е добър знак. Този Солса, дано изпусне, направи пропуск в края на матча. Дано и сега го направи. Не. Безпогрешни са Уругвай. Лечков би трябвало да успее да вкара. Ама да видим. Браво! 3 на 3. Лео Рамос от Уругвай. Изпускай. Изпускай. Не. Боби Михайлов може би щеше да хване за малко, но не успя. Илян Илиев вкара в мача, добре си представя. Се надяваме, че ще успее да вкара. Добре. 4 на 4. Последните доспидват. Мартинес някакъв си. Не го знам кой е. Дано. И не го науча. И изпусне. Браво! Пропуск за Уругвай. Боримиров мисля, че беше последна доспа. Ще имаме ли шанс? Дано съм взел правилното решение, пускайки Бурмиво да бие доспата, не Генчев, който беше малко по-добро на доспи, но пък беше притеснен. Боримиров. Да! Отиваме на полуфинал сред доспи. Това си беше измучено. 19 на 17 удар за България, 7 на 9 в чертанията на вратата за Уругвай. Тяхното XG доста по-голямо от нашото, 2.24 на 1.73 за България. Владение на топката 50 на 50%, 1 на 1 в редовното време, 1 на 1 си остана матча до края и от Дуспи. Само една пропусната за Уругвай, последната от някой си Мартинес. Nice work, that was good. Ти кажа, макар че не съм прекалено доволен. Но България на полуфинал и успях да програма минимум да запишат такъв резултат, какъвто България успее на световното 94-та. С Холандия на полуфинал, които също бяха стигнали на полуфинал в реалността срещу Бразилия. Как са стигнали на полуфинал? Глупостите, 98 бяха на полуфинал. Тъй, че ще се видим на полуфинала с Уругвай. Няма да засейфаме.